Унгария е обвинена, че се опитва да сплаши гражданското общество. Будапеща е започнал разследване срещу Transparency International, неправителствена организация, която се бори за премахване на корупцията по света. Новосформираният от унгарското правителство орган, наречен Служба за защита на суверенитета, изпрати писмо до групата. В него тя се обвинява, че се стреми да повлияе на волята на избирателите. Адвокатът на организацията заяви, че твърденията са неверни. Очаквахме, че като член на група на гражданското общество в Унгария, една или друга наша организация ще бъде оценена или разследвана. Продължихме да изпращаме писма до тази служба, в които информирахме за потенциалните последици за суверенитета при китайското влияние в страната. Китай отпуска големи държавни финансови заеми за унгарското правителство за финансиране на железопътната линия в Будапеща. И това е много неясна инвестиция, за която не се прилага никакви изисквания за прозрачност. Будапеща отрича, че Законът за защита на суверенитета има за цел да задуши свободата на информацията. Властите настояват, че службата е независима от правителството и целта на закона е да си осигури яснота относно финансирането на неправителствените организации. Законодателството създава служба, която е независима от правителството. Когато става дума за разследване или проверка, инициирани от тази служба, тя ги поема. Службата е институционално и персонално независима от правителството. Европейската комисия започна съдебна процедура срещу Унгария за закона за суверенитета, като заяви, че той нарушава широк кръг от демократични ценности и основни права на Европейския съюз. Унгария разполага с няколко седмици, за да отговори. В противен случай, комисията може да отнесе случая до Европейския съд.